Moo! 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 I like to moo! Moo! I like to moo! Moo! I like to moo! Moo! You like to moo! I like to moo! Moo! I like to moo! Moo! I like to moo! Moo! You like to moo! I like to sexy body. I like to where you move. I like to sexy body. You like to where you move. Така, сега ще се направим един блог в Blogger, за да видите колко лесна е цялата операция. На първо време трябва да влезете и да си откриете един акаунт в Gmail. Това пък какво е се? Днес съм на заболекар и това до някаква степен развали доброто ми настроение, но както и да е. Докъде бяхме стигнали? Първо трябва да се направите имейл. Възможно е вече да имате имейл пред друг имейл провайдер, но аз лично бих ви препоръчал Gmail, особено имайки предвид, че и Gmail и Blogger са собственост на Google и ще използвате една и съща компания. Не, че не можете да използвате ABV, например, но в последствие може да имате малко ядове с Google Analytics и връзването към чужди профили, така че просто не го пробвайте. Така, за да си откриете акаунт, първото, което трябва да направите е влезте в Google. Ето го Gmail. Това е електронната пощенска кутия на Google. Вече сме вътре, нямаме профил в момента. Създайте си един профил. И така. По принцип ви препоръчвам да използвате истинското си име, освен ако нямате някакви причини да не го използвате. Например, така като мен. Така, нека да проверим дали избраното от мен потребителско име е налично. Да, съм си късметлия. Да изберем сега и паролата. Не, това е досадно за мен. Така. Така, тук си изберете защитен въпрос и съответно отговор. Естествено, аз няма да ви дам да видите какво пише тук. Така. Живеем в България. Така. Какво по дяволите пише тук? МСТИО. Добре. Така. Общи условия. Естествено, че сме съгласни. В противен случай няма да си имаме профил. Както виждате, поздравления, вече си имаме акаунт. Нека да влезем в нашия профил в момента. Да, добре, това го разбрахме. Сега ще се отворим един нов прозорец и тук вече ще влезем в Blogger. Нека да можете да видите какво въвеждам тук. Къде ще има да ходим? Blogger.com. И ето ви автоматично в момента влязъл съм с моето ново потребителско име, с новия имейл и от тук нататък се изисква да вляза в Blogger. Добре. Да, това сме ние. Не, благодаря. Така, естествено, че приемаме условията. Няма нужда да ги четем, там не пише нищо интересно. Така ще се казва нашия блог. Blogger.
Нека да видим дали сме късметли. В интерес на истината това е заглавието на блога, но то не е толкова съществено, можете да го промените в последствие. Нека да видим дали имаме някакъв късмет. Не, за съжаление, не. Нека да видим дали бихме могли така да имаме късмет. Добре, благодаря. След като вече сте избрали домейна на вашият блог, сега е времето да си изберете и по какъв начин той трябва да изглежда. В последствие можете да промените това, така че това няма какво да ви притеснява. Изберете си някакъв произволен темплейт, който така най-много ви харесва. Например този, не че ми харесва, но ще използваме него и продължете нататък. Честито, вече си имаме блог и имаме възможността дори да блогваме. Това е контролният панел, всъщност, в който вие поствате. Или, извинявам се, в който вие блогвате. Имате няколко опции. Първата е постинг. Това е най-съществената част. Нов пост. Въвеждате заглавието на поста. Например, това е първият ми пост и съм... Това е първият ми пост. Това е първият ми пост. Блогър и съм невероятно щастлив. Това е малко тъпичко, но в края на краищата. Така, тук вече можем да въведем и етикети, които играят ролята на категории, така че не е добре, не е лошо да ги подбирате доста внимателно. Така че вашите посетители да могат да се ориентират какво точно искате да кажете с съответния пост. Със съответната категория. Представяне или по-скоро за мен. За мен е един перфектен етикет за нашия пръв пост. Така, това е най-простичко. И сега е време да публикуваме нашият първи пост. Така, и ето от тук можем да видим нашето творение. Ето го нашия блог. Това е първият ми пост. Както виждате, той вече е публикуван. Аз нямам никакви последователи в момента, но след време ще имам архивът на блогът и относно и малко повече информация за мен. В следващите видеоуроци ще ви покажа първо как да направите блога си малко по-красив, как да използвате всички останали сложни неща, които видяхме в контрол панела, като настройките, като външния вид, по какъв начин да печелите пари от поста си и така нататък. И основното най-интересно нещо, как да се отървете от този изключително досаден тип домейн с blogspot.com. Where you move, sexy body, way out.